Здравейте! Вие сте с предаването Брюксел 1 на телевизия и радио България On Air. Аз съм Милена Милутинова. Тази европейска седмица беше пълна с важни новини, които светът коментира. И Европейският парламент, и лидерите на страните членки се занимаха сериозно с въпроса за офшорните зони и за избягването на данъци, което по изчислението на Брюксел възлиза на 1 трилион евро всяка година. От студиото на Европейския парламент ще включим евродепутата Ивайло Калфин, който има активна позиция по въпроса, и ще чуем и финансиста Емил Хърсев, както и Владимир Каролев по темата. Лидерите на държавите от Евросъюза също така се занимаха с енергетиката и с възможностите за намаляване на енергийните цени. Какви са верните решения за Европа, ще коментираме във втората част на предаването с евродепутата Владимир Уручев в студиото и с Иван Хиновски от Българския енергиен форум. България също не остана извън вниманието на Брюксел с формирането на свое правителство. Лидерите на двете най-големи групи в Европейския парламент, на Европейската народна партия и на социалистите, преплетоха словесни шпаги по отношение на българската ситуация и поведението на партия Атака при формиране на правителството. В края на предаването ще видим интересната им задочна словесна престрелка, в която се включи и Антония Първанова от Либералите, и ще чуем блиц коментара на политоложката Румяна Коларова. Започваме поред. Ден преди темата за данъчните убежища и избягване на плащането на данъци да събере лидерите на страните от Евросъюза в Брюксел, евродепутатите гласуваха резолюция, с която призоваха държавите от Европейския съюз до 2020 година да намалят наполовина пропаста от 1 трилион евро несъбрани данъци, както депутатите наричат парите, изтичащи към офшорните зони. Лидерите на страните от Евросъюза се договориха за създаването на автоматичен обмен на информация между данъчните власти на страните членки. Да видим репортажа. До края на годината директивата за автоматичен обмен на информация за доходите от банкови депозити трябва да е готова за окончателно обсъждане. По този начин страните членки ще могат да разработят юридически обвързващ текст на документа, който да влезе в сила на 1 януари 2015 година. Като част от тези усилия, премиерът на Люксембург Жан-Клод Юнкер обеща, че страната ще се откаже от банковата тайна при условие, че се проведат преговори с трети страни като Швейцария за реципрочни действия. Европейският съюз вече изрази намеренията си да преговаря и за обмен на информация за доходите с държави извън Съюза, като Швейцария, Лихтенщайн, Монако, Андора и Сан Марино. Съществуващите закони позволяват на големите компании да избягват тези данъци. За в бъдеще ще работим за това те да плащат по-голяма част от задълженията си. И част от тези усилия, разбира се, е борбата срещу данъчните убежища. Тези, които си мислеха, че могат да избягат в тези данъчни убежища, трябва да знаят, че безнаказаността е на път да приключи. Непрозрачността е към своя край. Рискът да бъдат идентифицирани също става по-голям. Следователно за тях най-мъдрото решение е да декларират приходите си коректно и да си плащат данъците. Налице е реалната необходимост от съвместни международни действия в решаването на проблема с данъците. Това не е нещо, с което която и да е страна може сама да се справи. Затова днешните разговори могат да се окачествят като пробив, като голям напредък. Великобритания, Франция и Германия призоваха за по-стриктни правила, за да спрат компании като Google, Apple и Amazon, които намират вратички в законодателствата на отделните страни и не плащат пълния размер на дължимите данъци. Американският сенат, например, разкри, че технологичният гигант Apple е платил едва 2% от данъците, дължими върху общи приходи извън щатите в размер на 74 милиарда долара. Това е станало с помощта на вратичка в ирландското законодателство и това се случва в момент на икономическа криза. Студиото на Европейския парламент в Брюксел сега е евродепутатът Ивайло Калфин, който беше активен по време на дискусията по този въпрос през седмицата в Европейския парламент. Добър ден, господин Калфин. Здравейте, добър ден. Оказва се, че всъщност избягване на плащането на данъци чрез офшорни фирми е проблем не само европейски, но и световен. Видяхме в репортажа примера с Apple, но и много други мултинационални компании използват вратички в законодателството, което всъщност не е незаконно, нали, за да може да спестят данъци. Вие изчислявате дупката на 1 трилион
евро несъбрани данъчни задължения всяка година. Има ли шанс част от тези пари да бъдат събрани? Какви решения се предлагат в Брюксел? Естествено, че има шанс и това е един огромен ресурс. Най-напред искам да направя разликата между два вида операции. Едните са укриване на данъци, другото е избягване на данъци. Тогава, когато говорим за избягване на данъци, се използват законови пътища, вратички, празноти в законодателната база и така нататък, за да се платят по-малко данъци. Това не е незаконно, но при всички случаи ощетява значително страните, в които фирмата съответно е регистрирана и дължи данъци. И затова в цял свят, действително, не само в Европа, се предприемат редица мерки, за да се ограничи това изнасяне законно на данъци извън страната. Второто действие е укриване на данъци, което е незаконна дейност. То противоречи с закона, това означава на черно или на сиво икономика, обороти, които не се декларират и данъци, които въобще не се декларират и не се плащат. Така че и по двете линии, по линия на плащането на данъци, които се укриват в сивата икономика и по линия на избягването на законодателството чрез различни офшорни зони и различни други подобни законови възможности, може да се постигне резултат единствено ако има международно сътрудничество. Това надали една страна без достатъчно международно влияние би могла да го реши. И затова мисля, че Европейския съюз е едно подходящо място да координира усилията на страните членки и да постави тези въпроси с много по-голяма тежест пред партньори от трети страни. Добре, нека да чуем финансиста Емил Хърсев, с който имаме връзка по телефона в момента. Добър ден. Добър ден, господин Хърсев. Какъв е вашият коментар на мерките, които Брюксел предприема по отношение на данъчните убежища, на избягване на плащането на данъци и на стопиране на данъчните измами? Поредната серия от един така дългогодишен сериал, в който правителствата на основните страни в света се опитват да решат този проблем с избягването на данъците, предимно в фирми, регистрирани в офшорни зони. Не е нещо ново, не е нещо, което за първи път да се случва, но честно казано, аз предполагам, че и този път резултата няма да е някакъв кардинален, както се очаква. Защо така мислите? Защото не е първият опит за международно сътрудничество. Само да напомня, че преди 5 години подобен опит беше правен на една по-широка основа в рамките на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. След това заедно с Съединените американски щати и европейските страни организираха така наречената мрежа за борба с финансовите измами. Също, нали, до сега не сме забелязали да се реши проблема с ерозията на данъците. И най-накрая, имайки предвид аналогични опити на Европейския съюз да решава сериозни икономически проблеми с създаването на нови бюрокрации, се сещам за така наречената банкова европейска European Banking Authority, нали, в смисъл банковия орган, нали, в Лондон, който го правихме миналата година, а тази година направихме още един, само че седалище във Франкфурт, и нито един, нито другия са произвели някакъв резултат осезаем. Добре, накратко, Европейската бюрокрация обича да прави комисии, да прави, нали, нови ведомства и нови структури. По този начин симулира действие и отговаря на очакванията на правителствата. Добре, накратко, вие за или против данъчните убежища сте? Принципно съм срещу избягването на данъци и нарушаването на закони навсякъде по света. Но според мен значи не е проблема в офшорните зони. Истината е, че данъците се избягват в страните, където те се дължат, т.е. там се извършва нарушението. Това с прехвърлянето на вината върху офшорните зони е просто един опит, нали, на правителството по света да избягат от отговорността пред своите данъкоплатци, своите избиратели, за това, че не намират решение за въпрос с избягването на данъците. Добре, разбрахме вашата позиция. Това е много в офшорите. Офшорите са, в смисъл, натрупването на капитал в офшорните зони е следствие. То не е причината.
Добре, разбрахме вашата позиция. Благодаря ви за този блиц коментар. Връщаме се към студиото в Европейския парламент. Господин Калфин, вашия коментар на това, което каза финансиста Емил Хърсев? Аз съм доста по-голям оптимист от него, че ще има резултат. Разбира се, трудно може да се каже, че всички средства, които в момента избягват данъчното облагане, ще бъдат обхванати, но разликата между Организацията за икономическо сътрудничество и развитие Европейския съюз е, че Европейския съюз приема законодателни мерки, които влизат в законодателствата на страните членки, първо, и второ, Европейския съюз има отношения с трети страни, включително и с такива, които са офшорни зони, има достатъчно инструменти да наложи повече мерки. За какво става въпрос? Част от мерките са насочени към по-голяма прозрачност. Вие споменахте в представянето и директивата за прозрачност и за обмен на банкова информация. За съжаление, има още две страни членки в Европейския съюз, които я блокират. Едната, Люксембург, започна да умеква, другата е Австрия. Защо Австрия толкова твърда? Защото в Австрия твърдят, че това нещо се съдържа в конституцията на страната и е много по-тежка процедурата за промяна и предоставяне на банкова информация. Но е задължително да се върви по този път и абсолютно няма никакво основание две страни членки да спират този процес. Просто обмена на информация между финансови институции за авуари на фирми или на граждани би трябвало да бъде достатъчно свободен, разбира се, при спазване на всички възможни критерии за опазване на личните данни. Добре, понеже в дебата в Европейския парламент стана ясно, че избягването на данъци, така или иначе евродепутатите свързват и с така нареченото агресивно данъчно планиране, т.е. това са механизмите, по които големите корпорации изкуствено прехвърлят печалби в свои дъщерни фирми в трети зони и по този начин намаляват данъците си. Как може това да бъде избегнато и има ли ефективен механизъм срещу това? Ние всъщност виждаме, че и доста компании, опериращи в България, изнасят част от печалбите си по тази схема в чужбина, в своите страни майки. Изнасят ги от България, общо взето след като се обложат с данъци, изнасят дивиденти, тъй като в България данъците са достатъчно ниски. В сравнение с другите европейски страни са най-ниски. Начина да се пребори Европейския съюз с това данъчно, с избягването на данъчното облагане, освен обмена на информация и прилагането на много строги правила, включително по отношение на счетоводната отчетност. Трансферните цени и прехвърлянето на печалба в други компании или клонове от компанията, които могат да откриват данъци, са така наказуеми в цял свят. Тук става въпрос по-скоро за прилагане на тези мерки, а прилагането се случва с по-добро сътрудничество. Мисля, че има достатъчно мотиви за това нещо. Този 1 трилион евро, за които става въпрос годишно, не влизат в хазната на европейските страни, всъщност с тях се товарят тези, които са редовни данъкоплатци. Товарят се малките и средни фирми и гражданите. Така че мисля, че има достатъчно и политическа, и гражданско основание да се търси по-добро сътрудничество и затваряне на тези вратички. Има някои страни, мога да дам примери, примерно в Холандия, в Ирландия, вие споменахте с Google също примера, в националното законодателство има такива вратички, които позволяват на практика освобождаване от данъци. Това нещо не трябва да се допуска. Това нещо, тези дупки в законодателството трябва да се затворят във всички европейски страни. Друг е въпросът, доколко средствата, които се очаква да дойдат от запълването на тези дупки, от намаляването на тези вратички, биха били полезни в публичния сектор. Дали те ще влезнат в националните бюджети, доколко биха могли да бъдат от полза. Нека да чуем какво казва по този въпрос икономиста Владимир Каролев, след което ще продължим разговора с вас. Винаги ще има някой, който да крие данъци. Нали? За съжаление, има хора, които искат да ползват публични услуги, а в същото време искат и нула данъци да плащат, но большинството хора не са такива, слава Бога, и большинството хора, когато има един сравнително нисък данък, си го плащат. И в България, понеже има нисък данък и общ доход, и нисък данък печалба, събираемостта е доста висока. При нас проблема е с измамите в ДДС,
И най-вече по линията на те нареченото вътрешнообщностни доставки. Те, например, почти убиха производство на захар в България, защото нали, се внася захар от някои други страни производители в Европейския съюз, без да се плаща ДНС. Вносителите намират начин това да го направят. И тук, между другото, е най-болната тема. Най-много данъчни измами има в Европейския съюз от укриване на данък ДНС, от укриване на акцизите. Така че България наистина е добър пример. Особено ако ние заемета премахнем двойното данъчно облагане, което съществува чрез данък дивиденд, защото всъщност данък дивиденд се плаща след като веднъж си платил данък печалба, може да станем всъщност единствената страна в Европейския съюз, която да даде път, нали, да посочи правилния път. Другото нещо, което е много позитивно за България, е, че много български фирми, аз съм самият такъв пример, макар че моята фирма е съвсем малка, но аз допреди години, когато данъците в България бяха големи, съвсем официално имах компания регистрирана в Кипър. Не беше незаконно, регистрирах се, тя не беше, между другото, анонимна. Тук много се спекулира и в Европейския съюз и тук, с това, че даже Пламен Орешарски е предложил, всъщност в плана Пламен Орешарски, който още не сме го виждали, а само за него се говори, се казва, че има една мярка, която да забрани на офшорни компании да кандидатстват за обществени поръчки. Тук има едно неразбиране, че не е проблема офшорната компания, проблема е дали тя е анонимна или не. Примерно тази аз, която имах, тя си беше на мое име и на моя съдружник. Но аз съвсем законно правих това, което те наричат агресивно данъчно планиране за проекти, по които моята компания работеше извън България. Аз тези проекти ги правих чрез кипърската си компания. Това е абсолютно законно. След като работя извън България, мога да не използвам българската си фирма. Що го правих? Ами защото данък печалба в България по това време беше 25%. А в Кипър беше нулев данък, плащаше се един малък данък дивиденд. С когато направиха в България данък печалба 10%, аз и проекти, които работя извън България, ги устойностявам, т.е. ги ощетовадявам в България и плащам данъка си в България. Кое беше по-добре за българския бюджет? Да работя в офшорна компания, с офшорната си компания, подчертавам напълно законно, защото работех по проекти извън България, или и тези проекти да плащам данък в България. Така че офшорните компании просто трябва да бъде забранено на анонимни офшорни компании, които са с неизвестни собственици, да ползват публични средства. Иначе, ако те са известни, кои са им собственици, това не е забранено. В крайна сметка, Европейския съюз е съюз, който е базиран на правото да свободно да се изнасят и внасят капитали, включително финансови и човешки капитали. И всъщност идеята на Европейския съюз е да колкото си може по-свободно да бъде търговията, включително с капитали, с страни извън Европейския съюз. И страните с високи данъци трябва постепенно в Европейския съюз да се ги намалят, а не обратното, да се върви към увеличение на данъците в тези страни, които са ниски, както е България. Вашия коментар, господин Калфин. Владимир Каролев казва, че не е проблема в офшорните зони, а в данъците, размера на данъците, заради които част от капиталите отиват в офшорните зони. Проблема е точно в офшорните зони, защото дали ще бъде 10% или 5 или 20 или 25% данъка, това е предпочитание на националните законодатели и на обществото. Аз познавам, примерно, имам и колеги в парламента, но познавам и правителства и депутати от европейски страни, други, които казват, че те никога не биха въвели 10% данък. Не за друго, защото това означава и много ниско равнище на услугите, които предоставя държавата. Така че има общества, особено на север в Европа, в които данъците са високи не само, но и фирмите ги плащат без особени притеснения, защото получават след това от държавата си съответните услуги. Тоест в България са ниски данъците, ерго публичните услуги са на ниско ниво, така ли? Естествено, да разбираме. Естествено, пряка е връзката между. Добре, вие казвате, така, че не е връзката, не е проблема с ниския данък. Проблема е, че тогава, когато си изнесеш печалбата в друга страна и облагаш независимо колко е данъкът, ти ощетяваш националните си данъкоплатци и караш те да поемат това, което ти си скрил. Вие казахте в пленарната зала на Европарламента, че тези компании, които избягват плащането на данъци, не би трябвало да бъдат допускани до обществени поръчки. Това включва, разбира се, и еврофондовете, защото и при тях се кандидатства
на този принцип. Как може да се установят тези компании? Как може въобще да се осъществи тази идея, която застъпвате? То е ясно. Компании, които са регистрирани в офшорни зони и които не плащат данъците си в България или в Европейския съюз, не би трябвало да получават обществени средства. Мисля, че логиката също е права. Те нямат принос към тяхното създаване. Те нямат принос към създаването на общественото богатство, защото това, което те създават, се изнася извън страната. Какъв очаквате да е ефекта от всичко това? Колко пари да се съберат общо за Европейския съюз? От Европейския съюз, от този трилион, за който става въпрос, няма конкретно число, което да се цели, но имаше колеги, които в залата говориха, че до 2020 година поне една трета, една четвърт от тези средства трябва да влязат в бюджетите. А що се отнася до отношението към офшорните зони, също това не е нещо измислено в България. По задължение, примерно, институция като Европейската инвестиционна банка няма право да работи с офшорни компании и с компании, които работят с офшорни компании. Така че виждате, че има места, на които тези ограничения работят и това е доста по-тежко. Добре, нека да видим част от дебата в Европейския парламент, в който участвахте и вие. La problématique des paradis fiscaux n'est pas qu'une question technique. Това не е технически въпрос, а фундаментален избор за Европейския съюз. Нека обявим война на укриването на данъци и въведем максимална прозрачност в банковия сектор. Трябва да създадем европейски черен списък и той трябва да бъде подкрепен с ефективна система за санкциониране. Развиващите се страни и страните в криза особено много страдат от щетите, нанесени от укриването на данъци и измамите. Необходимо е да се наложи автоматичен обмен на информация чрез доклади на печалбите страна по страна и да се прилагат конкретни мерки по превод. Имаме избор и може да постигнем резултат. Никой не може да обвинява бизнеса, че той иска да реализира по-високи приходи. Въпреки това, данъчните измами предизвикват сериозни загуби, докато държавните бюджети са в криза, а данъкоплатците са притиснати. Затова се надявам, че лидерите ще успеят да постигнат общо споразумение за всички страни и ще създадат единна правна рамка. Все пак страните членки могат да постигнат повече, да създадат конкурентни данъчни системи и опростени условия. Не трябва обаче да бъркаме споразумението в борбата с данъчните измами с създаването на хармонизирана единна данъчна система за целия Европейски съюз. Определянето на ставките трябва да е прерогатив на националните правителства. Доволите ми да се най-пре захвалим усем поръчевалкам. Важни са не само финансовите последици от укриването на данъци, но и тези върху социалната справедливост и прозрачността. Призовавам страните членки да обърнат внимание на конкретните предложения на парламента, като координирането на данъчните спогодби, премахването на двустранния механизъм за сключване на такива споразумения, а националните и европейските органи трябва да имат правомощия за отнемането на лицензите на финансовите институции, които са уличени в помагачество при укриване на данъци и данъчни измами. Мултинационалните корпорации, работещи на територията на Европа, трябва да подлежат на същото облагане като европейските фирми. Много е важно да се дефинира с точност и понятието данъчно убежище и ясно да се определят приложими санкции за страните, включени в черния списък. Не е сложно да се разреши проблема с укриването на данъци. Всяка страна, към която са трансферирани пари, трябва да информира страната, от която идват тези пари. Това не е трудно за реализиране, нито е нещо революционно. Това се отнася до индивидуалните лица. А когато говорим за фирми, нещата не са по-сложни. Всяка фирма трябва да плаща данъци единствено в страната, в която функционира. Създаване на черни списъци на данъчните убежища, това поискаха вашите колеги в зала, господин Калфин. Какво да очакваме? Трябва да очакваме, че Европейския съюз ще започне да създава такъв списък. Такъв списък има в Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Единият вариант е да приемем този списък. Той казва кои са страните, които са на практика данъчни убежища и които отказват да споделят информация, прилагат ниски данъци и на практика привличат не бизнеса, ами неговото счетоводно отчитане. И по този начин изтеглят данъци от националните системи. Така че списъка с тези законодателства и тези страни би трябвало да се изработи. Това много ще улесни и националното законодателство за данъчно законодателство и въобще борбата срещу откриване на данъци. Така че аз също застъпих този въпрос в изказването си, задължително Европейския съюз да изготви един такъв списък.
Добре, тъй като стана ясно по време на дебата, че тези пари, които се губят според Брюксел с избягване на плащане на данъци или укриване на данъци, изчислени на около 1 трилион евро годишно, са повече от парите за здравеопазване в Евросъюза и 4 пъти повече от парите за образование. От тук нататък каква е визията, ако част от тези пари се съберат като данъци, данъчни задължения, за кои сфери биха отишли те? Те ще се съберат в националните бюджети, така че за кои сфери ще отидат... Националните правителства ще решат. Зависи от националните правителства, те не влизат в европейския бюджет, но това до голяма степен било облегчило данъкоплатците в период на криза. Основно големите компании могат да избягват данъци. Малките фирми, гражданите трудно могат да си позволят да ги избягват, така че това ще облегчи натиска, който е върху тях в върха на кризата. Добре, нека да чуем още един отказ от това, което каза в интервюто пред нашата репортерка Теодора Ангелова, Владимир Каролев, след което се връщаме отново към вас. Според мен държавните бюджети в много страни в Европейския съюз са в криза, не заради данъчните измами и укриването на данъците толкова, колкото заради това, че преклено щедро са развивани социални системи. Забравиха много бързо урока европейците на Швеция, която фалира 92-а година и банките бяха национализирани, защото иначе те щяха да фалират. Именно заради раздуването на социалните системи извън всякакви пропорции. И така че по-скоро Европейския съюз трябва да се фокусира върху решаването на този си проблем, защото вече има десетки милиони западноевропейци, които са с професия безработен и то живеят доста комфортно, особено в по-богатите страни, Холандия, Англия, Германия също. Но понеже имаме конкретен повод, а именно гласуваната резолюция във вторник тази седмица в Европейската комисия, която е свързана с координиране на данъчната политика, там цифрата, която е посочена като изследване, е, че 1 трилион евро годишно са несъбрани данъци. Сега, ако този 1 трилион евро годишно го съберат и го изхарчат безсмислено, по-добре да се стои в частния сектор. Това е моето мнение. В крайна сметка обаче се очертава като основна цел на Европейския съюз да вземе предприема краткосрочни мерки, да върне пари в бюджетите. Значи, първо е важно да се каже, че слава Богу, само косвените данъци са обект на регулация в Европейския съюз и той има минимални нива. За ДДС-то, например, е 15%, което означава, че всяка страна членка на Европейския съюз трябва да има минимум 15% ДДС. Има някои наследени, все още позволени от Европейския съюз, възможности за конкретни стоки и услуги да има по-малък данък ДДС, както в България, примерно с туризма е позволено. Макар че тук има една и много правилна според мен тенденция, след изтичането на тези временни позволени режими с по-ниско ДДС, ДДС-то застане унифицирано. Няма изисквания за минимален данък печалба или за минимален данък дивиденти или за минимален данък общ доход. И според мен това е много добре, защото аз не съм съгласен с един от коментарите на тази резолюция, че данъчната конкуренция била вредна за Европейския съюз. Напротив, всякакъв вид конкуренция е полезна според мен, включително и данъчната конкуренция, защото според мен проблема с някои европейски страни е, че те всъщност поставят, както казвам ние българите, каруцата пред коня. Те имат ниска събираемост на някои данъци, прехикат, например, данък общ доход, защото са много високи тези данъци. Ако те намалят данък общ доход, примерно страни като Франция, като Германия, макар че Германия вече тръгна по този път и си намалиха малко данъци, но все още са много високи, като Дания, където данък общ доход е над 50%, те ще видят как няма да се намали събраните пари в бюджета, те се увеличат. И примерно страни като България са много добър пример, доказващ това, че е факт, или даже и страни, които даже не са в Европейската Русия. Защото там, където бяха намалени преките данъци, всъщност приходът от този данък бюджета се увеличи. Има една положителна нотка в този доклад, който във вторник беше коментиран в Европейския съюз и гласуван като резолюция. Там се потвърждава, че трябва да се върви към
разширяване на данъчната основа и събираемостта, а не към увеличаване на данъците. Защото преди една година се говореше доста сериозно увеличаване на данъците. И също се потвърждава, че всъщност в основата на проблемите с държавните бюджети не е толкова несъбираемостта на данъците, колкото разпуснатата фискална дисциплина. И накрая, господин Калфин, кратък коментар на това, което каза Владимир Каролев, и да кажете също, доволен ли сте от решенията, които взеха евролидерите един ден след като Европарламентът гласува своята резолюция и настоя за стратегия за борба с данъчните измами? Аз мисля, че Европейския съвет прие много добри решения. Бих искал да са по-амбициозни и страните членки да действително да се ангажират в изпълнението им. И искрено се надявам и парламентът ще настоява за това тези решения да бъдат контролирани. Това да не е едно решение, което остава в въздуха и след време ще се сетим за него. А действително страните членки да започнат да прилагат реални усилия за избягване на... за ограничаване на избягването на плащане на данъци. От това, което господин Каролев каза, с едно нещо не съм съгласен, и то е, че колкото е по-висок данък, толкова по-ниска е неговата събираемост. Точно северните страни в Европа показват друго. Но там отново ще кажа, менталитетът е друг. Там се плащат данъци, за да получиме или за да получат техните граждани услуги от съответните държави. И очакването е точно това, и затова се плащат и високите данъци. И това съвсем не значи, че са с по-ниска събираемост. Включително в България, когато беше направен 10% данъка върху доходите, видяхме, че за две години действително имаше по-висока събираемост, след което сивия сектор се върна на старите граници. Така че надали само с данъчната ставка може да се бориме с избягването на данъците. Европейската координация, европейските усилия, включително изработването на обща данъчна основа, не на ставка, а на основа, това, което се облага, според мен са положителни развития на европейско равнище. Добре, много ви благодаря, господин Калфин, за това включване от студиото на Европейския парламент. Време е за кратка пауза в предаването, след което отново се връщаме в студиото на Брюксел 1, където ще говорим за важните решения на Евросъюза за енергетиката и могат ли евролидерите да решат проблема с цените на тока за потребителите. Ще говорим с евродепутата от ресорната комисия на Европарламента Владимир Уручев и с Иван Хиновски от Българския енергиен форум. До 2014 година България трябва да има напълно завършен европейски енергиен пазар и да бъдат реализирани проектите за енергийна свързаност, така наречените интерконекторни връзки. Думи на президента Плевнелиев в Брюксел, където той участва на срещата на лидерите на Европейския съюз по енергийните въпроси. Нека сега чуем президента на Европейския съвет Херман Ван Ромпой. Какво каза той по време на срещата, включително и за цените на енергията за крайните потребители? Всички европейски държави страдат от прекалено високи енергийни цени. Това е голям проблем за всяко домакинство и за европейската индустрия като цяло. Няма магическа пръчка за разрешаване на проблемите, но можем да използваме енергията си по-добре, по-рационално, по-малко, да произвеждаме повече зелена енергия. Не на последно място, може да създадем общ енергиен пазар. Моментът е подходящ за стратегически дебат. В студиото е евродепутатът Владимир Уручев от ресорната енергийна комисия на Европейския парламент. По скайп връзката ще включим господин Иван Хиновски, председател на Българския енергиен форум. Може ли Европа да разреши проблема с цените на тока, господин Уручев? Да, до някъде. Как може да стане това? Съгласно вижданията и на Европейската комисия, и на заключението от съвета, които минаха съвсем неотдавна, Европа има един главен път, по който върви. Това е създаването на единен вътрешен енергиен пазар, който ще позволи да се използват възможностите на всяка страна, тъй като всяка страна си има свои особености. Някои от страните имат възможност да свалят цените в целия Европейски съюз, къде са собствено производство,
което е по-евтино от енергията, която внасяме. И най-вече с това, че пазара означава конкурентоспособност, което означава, че с функционирането на един такъв ефективен пазар ще може цените да се свалят до нивото на необходимите разходи за производство или за извършване на съответната енергийна услуга. Те по-надолу няма как да се свалят, тъй като това е най-долната граница. И така, в заключенията на Европейския съвет общото се засягат пет теми. Една от темите е дежурна, между другото, във всеки съвет. Не само енергиен, не само във връзка с конкуренцията. Това е така наречената енергийна ефективност. За която много се говори и в България. За която се говори в България, за която се говори много сериозно в целия Европейски съюз. Знаете ли, единно е виждането, че енергийната ефективност може да подпомогне всичко. На първо място, намаляне на консумацията на енергия в Европейския съюз. Било то в сгради, било то в промишленост. На второ място, по-ефективно използване на тази енергия. На трето място, подпомагане на конкурентоспособността. На четвърто, по-малко внос. Това е ясно, но взеха ли евролидерите някакви решения в тази насока? В тази насока единственото нещо, което така звучи по-сериозно в техните заключения, е, че енергийната ефективност трябва да бъде промотирана на всички нива. Трябва да се въведат малко по-иновативни схеми за финансиране на енергийна ефективност, най-вече през европейските структурни фондове, което означава, че в следващия период на планиране на финансирането в Европейския съюз, енергийната ефективност трябва да намери своя сериозен дял. Добре, нека да включим в нашия разговор Иван Хиновски от Българския енергиен форум. Здравейте, господин Хиновски. Здравейте. Добър ден на вашите зрители. Следихте обсъжданията в Европейския съвет тази седмица. В сряда евролидерите дебатираха по темата енергетика. Какъв е вашия коментар? Първо, тъй като в България всички се интересуват най-вече от цените на тока, може ли Европа да реши този проблем с цените на тока? Може ли да има решение на европейско равнище? Да, може да бъдат облегчени в голяма степен нашите днешни проблеми. В следните направления. Аз първо би казал, че за нас това е един спасителен път, защото първо, България има свръх капацитивност. Тоест, имаме твърде голям брой мощности, които в България за голяма жалост нямат пазар. Тоест, при едно бъдещо обединение, тези мощности, които в момента стоят и ние плащаме скъпо за така наречения студен резерв, ще произвеждат, ще има повече работни места и те няма да тегнат върху местната цена на електроенергията. Второто много важно нещо. България има едно свръхразвито производство на зелена енергия. Ние винаги сме казвали, още от 2006-2007 година повтаряме, че това развитие трябва да бъде паралелно с изграждането на интерконектори за износ на зелена енергия, което в Европа се търси. А ние плащаме скъпо. За голяма наша радост Европа вижда бъдещето на зелена енергия. Това за нас е изключително важно направление за развитие, но ние изостанахме твърде много в изграждането на тези връзки. Защо изостанахме? Защо изостанахме с интерконекторите? Подценихме, вижте, значи давам ви два примера, в които България пропасува важни проекти. За наша радост все още не е късно. Интерконектори с Италия, интерконектори между Гърция и Италия. В тези проекти България не се включи. А това бяха проекти, в които ние можем в момента да изнасяме на традиционно главната за електроенергия Италия. Ние в момента нямаме посока за износ. Давам ви един пример. Не е само това. Да, господин Ручев, вие сигурно имате коментар. Проспахме ли наистина включването в тези връзки? Не, трудно е да се каже дали сме проспали, тъй като това е един дълъг процес. Лошото е, че
европейската, макар че са вътрешни въпроси за целия Европейски съюз, все пак енергийните политики са разделени на 27 парчета, на 27 страни. И няма обща енергийна политика. Трябва да кажем, че координацията между проектите е много слаба. Не случайно в решенията на съвета сега се изисква до есента тази година най-после да бъде направен списъка на проектите с общо европейско значение. Списъка да излезне. Кога тогава ще започне финансирането. Така че аз не мисля, че сме проспали. Едно е верно. Европейския съюз, отделните страни, по отношение на свързаност, енергийна свързаност е много слаба и това е един от една от бариерите за развитие на общия енергиен пазар. Това е и една от бариерите да се използва потенциала на този Европейски съюз. В това отношение наистина съвета иска да се ускорят процесите, дори залага една конкретна цел, вижте, тя е толкова малка. 10% връзките между отделните държави трябва да предполагат да може 10% от производството на една държава да бъде изнасено в другата. 10%. Една десета от капацитета на дадена страна. Тоест, действително, ние сме все още твърде далече от онази мощна свързаност, която трябва да има, за да може да позволява да функционира един общ пазар. Кое би намалило енергийната зависимост на Европа от трети страни? Зависимостта от Русия в енергийно отношение е огромна на целия Европейски съюз. Наистина е огромна. Не случайно една от темите на съвета също е диверсификацията на енергоснабдяването на Европа. Но този път, което изключително много ми харесва, този път обаче това само се споменава като важна тема, която трябва да се движи на всички нива. Акцентите се правят на търсене на собствени източници на енергия. Както на земни, влиза ли в това число шистовия газ? Тук влиза и шистовия газ. Какво казва Европа по отношение на шистовия газ, тъй като в България това е много чувствителен проблем? В България е много чувствителен проблем. В Европа към момента все още нищо не казват. Казват, че европейското законодателство е достатъчно, най-вече екологичното, е достатъчно мощно. Ако някой от държавите реши да използва този източник на енергия, да може да го развива в съответствие с законодателството. Аз мисля, че предстои да излезне една нова директива, така наречените инфраструктура за алтернативни горива, която ще включи и една преоценка на шистовия газ. Най-малкото в Европа трябва да знаем имаме ли го и каква ще е цената на неговия добив. Вижте, в този съвет включи енергетиката, макар че не беше планирано. Включи енергетиката заради конкурентоспособността на Европейския съюз. Значи, високите цени, които ги имаме в Европейския съюз на енергията, са вече бариера пред конкурентоспособността на нашата икономика. Имам предвид най-вече Съединените американски щати, където благодарение на шистовия газ, на това мощно развитие в последните 5-7 години, докара до там, че техните цени на енергията са няколко пъти по-евтини, отколкото европейските. И няма как такава икономика като нашата с такива тежки цени, високи цени, да се конкурира на световния пазар, на световната битка за пазари по-скоро. Добре, но единственият изход шистовия газ ли е? При положение, че не са доказани ползите и вредите от него. Ще бъде един дълъг процес. Нека така явно, да кажа. Ще има видим една държава, която ще води нещата, ще пробива. Нека да кажа, тя няма да бъде жертва, тя ще бъде първопроходец, в която ще се види. Предполагам, че коя ще е тази Полша. Държава? Полша. Това ще е Полша, в която ще се види абсолютно всичко, тъй като в Европа чистовия газ е на малко по-друго ниво под земята, по-друга е структурата. Все още не е ясно дали той ще представлява реална алтернатива на едно гориво с по-ниска цена спрямо другите. Господин Хиновски, ако ни чувате, какъв е вашия коментар на този въпрос?
Шистовия газ може ли да бъде един от собствените енергийни източници на Европа, които да я направят по-конкурентно способна? Абсолютно. Значи, мнението на нашите експерти, които между другото са, имаме членове на нашата организация, които се занимават с добив и с проучвания на шистов газ в други страни в света. Те твърдят, че от технична гледна точка няма разлика между сондиране по метода на хидравличният разбив и другата конвенционална технология, че това е до голяма степен преекспонирана опасност, за която се крият корпоративните интереси на Русия. И както виждате, вече Великобритания е първата страна, която се отърсва от тази догма. Обаче хората у нас са много чувствителни на тази тема и дали в тази ситуация България и други европейски страни биха могли въобще да си позволят в ситуация на обществено недоволство да правят такива проучвания? Вижте, ние трябва поне да знаем имаме ли. Това, което в България е странно, че ние, изключителната реактивност към този проблем пречи ние да знаем дали въобще имаме газ. Чисто газ. Това е първата стъпка. Ние смятаме, че този мораториум трябва да падне. Добре. Въпрос е, че в това правителство аз не виждам как това ще се случи, предполагам, тъй като в момента става все по-трудно да се вземе това решение, според мен, но ние си плащаме за нашите излишни, според нас, страхове. Добре, и накрая, много накратко, доволен ли сте от дискусията и от решенията на евролидерите тази сряда по енергийните въпроси? Към кого отправим въпроса? Към мен или към вас? Към вас, да, и към господин Ручев след това. Вижте, като че ли нещо се случи, това, което ние в нашите позиции сме го излагали от много дълго време насам. Даже в нашата позиция относно кризата, всички тези въпроси за интерконекторите, за взаимната свързаност, за излъза на зелена енергия, на българската зелена енергия, на европейския пазар, намират решение в тази позиция. Това за нас изключително съвпада с нашите виждания за развързване на кризата. Ние имаме свръхкапацитивност, разбирате. И в момента новия пазар, за който се говори, за голяма жалост, само в Великобритания, тя е най-авангардна, така наречения capacity market, ние имаме отлична възможност да се включим утре в един такъв пазар. Това е пазар на студен резерв в Европа. Ние можем веднага да се включим в един такъв пазар. Добре, много ви благодаря, господин Хиновски. Господин Уручев, в заключение, какво да добавим? Продължа мисълта, но стига да имаме достатъчно връзки, за да може енергията да изнасяме. Аз искам да обърна внимание на следното нещо. На този съвет за първи път в явен вид е написано, че е време сериозно да прегледаме дългосрочните договори с външни енергийни доставчици, газови, в които... Влиза Русия? Да, и цената на газта е вързана с петролни продукти. И другото изключително важно нещо е... Какъв ще е ефектът? Извинявайте, че ви прекъсвам от преразглеждането на тези договори. Какъв ефект очаквате? Очаква се първо цената на газа на европейския пазар да бъде сравнима с цената на газа от спотовите пазари. Там, където се докарват с кораби втечнен газ и така нататък, който е много по-ниско, отколкото гъста, която се получава от потребите. Добре, исках и втория да кажа важен момент, който искахте да откроите, да. Тъй като вървим към финал на разговора. Това е за възобновяемата енергия. Вижте, в Европа възобновяемата енергия се спонсорира, подпомага чрез специално законодателство. Това законодателство е изработено като за една начинаеща, една прохождаща индустрия. Той и в България е така. Естествено. Дават се преференциални цени на изкупуване, които се трупат на сметките на абонатите. Момента обаче е, че вече достигнахме такива нива на производство от възобновяема енергия в Европейския съюз, че не можем повече да говорим за такава прохождаща индустрия.
високите цени на тази енергия почват да тежат както на индустрията, така и на отделните потребители. Знаем го в България как е. Така е в България смазващо тежат, тъй като покупателната способност на нашите абонати е най-ниска в целия Европа. Така е почти във всички европейски страни. Така че схемите... Тоест Европа мисли за ревизия на това привилегировано положение на производителите на възобновяема енергия. Така много сериозно се мисли. Поставена е задача на комисията да направи един анализ, да излезне с най-добри практики. От страна на Европейския парламент имаме предложение и много силно държим на него, е да се въведе единна европейска схема за подпомагане на зелената енергия. Такава каквато е с търговията на емисии. Тук обаче ще бъде търговия с, нека да кажем, зелени сертификати. Какво значи единна европейска схема за подпомагане? На европейско ниво да се търгуват сертификати за зелена енергия, тъй като вижте, в южните страни, там където има слънцегреяне 3000 часа и в северните страни, дето е 1000 часа, няма смисъл на север да се правят фотоволтаици, те трябва да са на юг. Но същевременно и да няма привилегировани цени за производителите на такава енергия. Ще има през сертификатите. Те ще продават енергията на пазарната цена, а през цената на тези сертификати ще вземат тая добавка, която им е необходима, защото все пак все още е скъпа технологията. Това ще се отразява ли на сметките на абонатите? Няма как да не се отразява. Няма кой да плати друг. Тоест, отново те ще бъдат ще стане натоварени с... Да, те винаги ще останат натоварени. Може да се намерят други резерви. Може да се намерят, да се направят фондове, да се иземат от някъде от други търговията с емисии, например. Но това означава да вземем от топлинните централи, тези, които изхвърлят в огромен дефицит, да вземем от тях пари в някакъв фонд, този фонд да го преразпределиме към възобновяемата енергия. Да, такива схеми ще има. Но е дошъл момента, когато трябва да се мисли за обща европейска единна схема, а не в момента има 170 схеми за подпомагане на възобновяема енергия. За общ пазар въобще не мога да се говори, тъй като всяка такава схема си е сама за себе си и обществото нарушава правилата на един такъв пазар. Добре, ще видим тази обща европейска схема, доколко ще е по-добра от сегашното положение с цените на възобновяемата енергия. Те първа ще се развива, още в проект. Благодаря ви. Дано да се развива в насоката, в която очакват българските и европейските граждани. Благодаря ви за това участие, господин Оручев. След малко се връщаме отново в студиото на предаването Брюксел 1, за да видим как политическата ситуация в България предизвика словесна престрелка в Европейския парламент. В края на тази седмица лидерът на групата на Европейската народна партия в Европейския парламент обвини социалистите в България в двойни стандарти. В коментар на политическата ситуация в България по отношение на съставянето на правителство и на партията Атака, лидерите на социалистите в Европарламента Хане Свобода и на Европейската народна партия Жозеф Дол преплетоха словесни шпаги в задочен диалог, в който се включи и Антония Първанова от Либералите. Нека да видим какво казаха тримата, след което ще коментираме с политоложката Румяна Коларова тази ситуация. Имаме особена ситуация в България. Партията, която състави предходното правителство, бе обвинена, меко казано, в сериозни измами по време на предизборната кампания. Разбира се, че бих желал Българската социалистическа партия и така наречената Турска партия да получат необходимото мнозинство в парламента. На този етап обаче, за съжаление, мога да приема ситуация, в която българските социалисти приемат подкрепата на партия Атака, за да съставят правителство. На първо място поставям условието, че ако България се придържа към европейските норми и ценности, ще преглътна това горчиво хапче. Атака надали ще има достатъчно влияние, за да тласне правителството към нарушаване на европейското законодателство. Имам въпрос към социалистите. Изборите в България приключиха, резултатите са налице. Днес може да бъде сформирано правителство. Търсейки мнозинство, българските социалисти не изключват и подкрепа, явна или скрита, от партията Атака.
Това е ксенофобска националистическа партия, която отхвърля европейската интеграция и нарича европейските инвеститори колонизатори. Ако трябва да вярвам на вашите декларации, вие сте готов да прегърнете това горчиво хапче. Ще бъдете ли заложник на господин Станишев, председател на БСП и партията на европейските социалисти? Вие прилагате двойни стандарти, възползвайки се от подкрепата на тази партия. Вярвам, че партията на социалистите подкрепя европейската интеграция и затова ви задавам този въпрос. Do you have any special problem because I'm a woman or what? Да не би да има някакъв проблем, защото съм жена. Господин Дол, бихте ли си сложили слушалките, ако обичате? Много благодаря, че обърнахте внимание на тази тема, защото тя е изключително важна. Но с всичкото си уважение към вас, бих също искала да споделя, че щях да съм щастлива, ако преди 4 години бях чула същите забележки по адрес на ГЕРБ, вашия партньор в рамките на Европейската народна партия. Тогава тя състави предходното правителство в България чрез подкрепата на същата националистическа партия, за която споменахте. Все пак се надявам, че сте си взели забележка и разбирате за какво говорим. Сега на телефона е политолога Румяна Коларова, преподавател в Софийския университет. Здравейте, госпожо Коларова. Здравейте. Как ще коментирате тази ситуация, в която възникна този словесен двубой в Европейския парламент по отношение на българската ситуация? Със сигурност е горещ парламентарен дебат, но едновременно с това трябва да кажем, че освен позитивния ефект, който всичките тези критики ще имат върху позицията на българските политици, защото слава Богу, българският парламент не е някакво скрито кюше на Европа и всичко, което става у нас, веднага получава реакция в Брюксел. Това е поне за мен изключително позитивен ефект има върху българската политика. Едновременно с това все пак трябва да коригираме госпожа Първанова, защото подкрепата за ГЕРБ, ако си спомняте, в началото на мандата съвсем не беше само от Атака, а беше от Синята коалиция и РЗС. От тази гледна точка разбира се, че Атака беше срамната страна на подкрепата за малцинството на ГЕРБ. Там не ставаше дума, как се казва, за толкова съдбоносна роля. Докато в момента ситуацията е изключително неудобна, защото всички знаем, че за да може да функционира нормално това правителство, то има нужда, правителството на БСП и на ДПС, то има нужда или от подкрепа на депутати от ГЕРБ, или от подкрепа на депутати от Атака. И аритметиката тук, за съжаление, е много по-ясна. Разбира се, не само аритметиката има значение в една политика. Но тук не става, наистина, не става дума просто за аритметика, а за нещо далеч отвъд нея. Искам да кажа, че ситуацията в момента е доста по-еднозначна. Докато преди 4 години Бойко Борисов можеше да спекулира, да каже основната подкрепа е от Синята коалиция, която също така е членка на ЕНП и така нататък от РЗС, което е свързано с консерваторите. А в случая няма място за спекулации. Това е първото, което искам да кажа, но едновременно с това искам нещо друго да подчертая. През тези 4 години, за съжаление, ГЕРБ не направи нищо, за да се отграничи идейно от Атака. Те технологично в някаква степен късаха връзката с Атака, търсеха друг вид подкрепа. Със сигурност това беше изискване на ЕНП. Все пак да има дистанциране на ГЕРБ от Атака. Но истината е, че идеологически, за съжаление, българският политически елит не направи стъпка, с която да постави Волен Сидеров там, където му е мястото. В групата на антисистемните политици. И не знам колко са информирани депутатите в Европейския парламент, но при откриването на 41-то, 42-то народно събрание, всички видяхме начина, по който Волен Сидеров скандализира посланниците на държавите членки на Европейския съюз.
Тоест, казвате, че в този смисъл Брюксел ще продължи да следи ситуацията от този ъгъл в България. В този смисъл искам да кажа, че докато всички политици, и леви, и десни, всички от тези партии, които имат своята европейска идентичност, не заемат позиция на нетърпимост прямо Атака. Атака ще бъде срамната страна на българския парламентаризъм. Тя ще бъде лошо прикритото петно на българския парламентаризъм. Но при сегашната структура на парламента аз не виждам как някой от БСП и ДПС ще заеме подходящата позиция. Да, това, за което говорите, е трудно, тъй като всички странят от Атака, но на всички им трябва тяхната подкрепа. Добре, много ви благодаря. Да, много ви благодаря за този блиц коментар. Това беше всичко в предаването тази седмица. Ще се видим отново следващата събота, точно в 18 часа в предаването Брюксел 1, а преди това и в новините. Можете да видите предаванията ни и във вторник в 11 часа сутринта, както и на сайта на телевизия България On Air. Можете и да ни пишете на Facebook страницата на предаването, чийто адрес виждате изписан на екрана. Довиждане до следващия път.